Сработилница за хвърчила стартира инициативата Книжно лято на читалището във Враца. Днес децата правиха хвърчила с шевици. Запознаха се с шевиците, какво символизират те, какви цветове са, каква е символиката на цветовете, които са вложени в тях. Целта на работилница Аз съм българче е да запознае децата с българските традиции и най-вече да възпитаме от тях едно чувство на родолюбие, което е много важно да се случва от най-ранна детска възраст. Децата се запознаха с обичаите и традициите, характерни за български фолклор, като разгледаха експозициите, изложени в Етнографско-възрожденския музей. Тук много ми хареса как шевиците преди са били цветни, много са красиви. Разбрах, че шевиците най-важни свят в тях е червено. Разбрах, че преди няма кули като днешни времена и с файтоми, които са били голями. Правя фърчиво, но трябва да сварим първо шевиците. Защото първо трябва да е цвет, но после да го сложим върху фърчилото. Носите имат син, жълт, червен и зелен цвят. А червеното е цветът на кръвта, жълтото на слънцето, зеленото на тревата и синьото на небето. Запомнила съм, че на шевиците се слага червено, зелено, жълто и бяло. И синьо се среща в някой, но малко по-рядко. Под сръчните ръце на децата и знанията им за българския фолклор оживяха хвърчилата с българска шевица. Тези работилнички ги правим. Първото, което е децата да избягат от ежедневието с телефоните и таблетите най-вече. А тук при нас в етнографския те научават как са живели хората в миналото, техните прабаби и прадядовци, с какво са се занимавали. И се надявам на децата да им е било много интересно и да имат такъв интерес и за напред. Следващата инициатива ще се проведе в сряда детски отдел на читалището, където децата ще рисуват картини от природни материали.